Така и днес всички ние заедно, братът и сестрите, едно таинство. И Словото е истинско. Аз съм свидетел. Има ли други свидетели за Словото Божие? Амин. Бог да ви благослови. Днес се изпълва едно Слово Божие, което казва: ходете и научете народа ми. Божия народ. Божия народ. Затова вие сте избран народ. Царско свещенство. И днес ще направите един завет с Бога. Тази радост, нека винаги да е на лицата ви. Това потапяне, което ще изчистите старото ад и Бог да благослови и благославя и ще се новородите. Ще дойде ден, когато и вие ще кръщавате. Вярвате ли? Амин. За своите си деца, за духовните си деца, за семействата си. Благославяме ви с брата в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Айде. Алелуя! Важното е днес, че си изпълва Слово Божие. Така. Валенсия, Бог ти избрал днес. На студент, виж как ти издържа. Пече на студент, да замръзнага. Амин, обещава. Обещава да служи. Къде там? Айде, страни. Бе, дай кърпът. Радостта да ни бъде на всички заедно. Водата е много топла, приятна. Елена, те си свидетел за това, което ще направим. Песна сила. Така, без. Съгласна си. На Бога. Да, обещава. Целият си ум. Цялата си душа. Така. Знаеме, защото взеха уроци от нас това. Да. Алелуя! Амин! Може ли? Къде че мине? Вижте, Бог ни е дал правото си цял ден да се потапяме. Все още във вас има разделението. Да влезнем или да не влезнем. Днес е денят, който Бог ни казва: ако днес чуеш гласът ми, ела, преклони глава, преклони собственото си аз, отречи се от сам себе си и се потопи във водата, да приемеш Господ Исус Христос за Спасител. Амин! Амин! А вие мислете, тези, които не сте се потопили. Идва по собствено осъщение. Амен. Алелуя! Амен! Браво! Него решили се! Както един брат, обичан от мене и от брат Луси, от всички братя, казва така: Библията ми е отворена. Затвори ли се, да знаете, че е дошъл гръбване. Водата е тук, всички ние сме заедно тук. Но най-важното, Исус Христос сега се радва, защото доста хора се потопиха. Има спасението. Примаха Господ с личните си убеждения, са съгласни и казват да, а Божия народ казва амин. Амин. Благодарим ти за днешния ден, както святи и праведни. На Тебе отдаваме цялата слава, Господи. Като приеми в усталото си още задължение.
едно стадо, Господи, което Ти си изрекал да бъде Твое. Ти знаеш вече имената им са записани горе при Тебе в книгата. Обещаха да Ти слушат, Господи, както и всеки един от нас. Затова, Отче, Владико, Татко мой, Отче, святи и праведни, аз си нямам баща, Господи, но Ти си ми моя баща, Господи, Ти си нашата канаработа. Затова давам цялата слава на Тебе. Благослови, Господи, и преблагослови. В името на Христа всички сме съгласни и казваме Амин!